Здравейте, скъпи приятели, Густо Велков. Броени дни остават до Коледа. Големите градове се надпреварват кой от тях ще има най-голямата и най-красивата елха. Да видим обаче как стои въпроса с украсата на пловдивското коледно дърво. Докато отпред пловдивската коледна елха изглежда горе-долу добре украсена, то зад нея виждате самата украса колко е оскъдна. В сравнение с елхите в другите градове, пловдивската коледна елха се нарежда, за жалост, доста по-назад в класацията. Кажи ми, Мади Момко. Здравейте, дайте само да се обърне малко насам. Ето къде елате. Където пускате. Чакай да се скрия бутилка. Какво пиете вие? Водка, естествено. Реанимиран. Реанимирате. Лъхнахте ми на спирт. Естествено, кой искаш да ти лъхна? Ти лъхна роза вода. Като гледате пловдивската елха, достатъчно ли е украсена според вас? Два пъти я наблюдавах внимателно. И това, което може да направено, е направено. На елхата. Да. Аз съм фиркач, пизбе. Аз съм от друга категория. Вие сте от фиркачите. Фиркач. Фиркач сте? Фиркач. Не пияница, не алкохолик, фиркач. Аз пия за удоволствие, момчета. Знаете ли пиняците кои са? Моля? Знаете ли пиняците кои са? Пловдивските пиняци. Не чух добре. Пловдивските пиняци, познавате ли ги? Не, никога не съм чувал от тях. Те вероятно са интелигентни момчета. Здравейте! Как сте? Здравейте! Аз съм много добре момче. Аз много харесвам. Тази елка много ми харесва и много е хубаво, много е красивен. Да не малко кривичка? Малко му изглежда... Момент е, Митко! Капанар! Малко му излиза криво. Не е добре правилно на елката. Елхата? Елката. Защо не е сложена добре правилно? Защото някакво... Ами тя нали е естествена? Не е естествено. Ти какво мислиш за елхата? Няма нещо такива жълти работи, украшения няма. Жълти, такива да светат. Отгоре малко крива е. Такава клати са малко. Клати се, да. Храни не го направил правилно. Той го взема, антиконти го направил. Виж ли? То би трябваше да бъде правилно нагоре. А сега не е правилно. Сега не е правилно. Това не го харесвам това алка. От вятъра може да шави. Моля се, Митко, дай да го правим на друга елха. По-голяма красища да сложим, Митко. Много говориш. Джуджета, снежанки, трябва да има. Да, трябваше. Като кукли или трябва да са истински? Не като истински, пак естествени, обаче малко по-красни да бъдат, да светат. Това ли са елхата? Да. Има ли настроение в Пловдив коледно? Да, разбира се. А елхата така като е малко скъдно украсена? Украсено ще го направим с Митко заедно, ако бяхме Лини Хмет. Вие имате ли амбиции да влизате в политиката? Да, разбира се, има антиконти. Така. И от каква партия? Митко, какво ще кажеш за тази работа? Аз съм съгласен с теб. Политици ще ставате, депутати. Депутати, да. Направо тим. Ти направо тим. Какво ставате? Тим. Тим. Я каже тим. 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 Отбор ли? Отбор. А вие сте тим Това беше двамата. от отбора, да, отбора. Тим! Тим. Тим. Кога ще стане ясно дали ще влизате в някоя листа на партия за парламентарните избори? Митко, говорите, че малко съм пиян. За парламентарните избори. Премонти, кога беше? Юни? След 2 години. След 2 години. Ще влизаме там. Какво ядат депутатите според вас? Бахор, се казва бомбар. По принцип бомбар се казва. Те са по-глади от нас. За господаря на ефира от Пловдив Густо Велков. И весело посреща новата година. Стане, бе, да. Стана густото, да. Пуснете го, бе. Да, ще го пуснем как. Тук скоро да смях, бе.